Здравейте, приятели! Отново сте с мачвам, 2 мача в 2 минути. Въпреки бедната програма за петък сме селектирали два доста интересни мача за вас. Първият мач, който ще разгледаме, е финал за Купата на Кипър между Аполон Лимасол и Пафос. Виждате, срещат се два от най-добрите отбори в Кипър. И двата отбора мога да кажа, че са пълни с бразилци, с португалци, латиноси, има доста качествени чужденци. Треньора на Аполон е аржентинец, треньора на Пафос е португалец, игра доста интересен футбол, нападателен, и двата отбора мога да кажа, че доста често допускат голове. Последните 12 мача и двата отбора само 2 пъти са запазили суха мрежа. 4 пъти се срещат през годината, 3 победи за Аполон, 1 хикс, 3 пъти излиза ставката гол-гол. Всички помниме Пафос тази година в Шампионска лига, какви победи записаха, биха доста свежи отбори. Вилярял, Цървена звезда, Динамо Киев, Спарта Прага, Славия Прага, извиняйте, Хикс с Монако, вкараха гол на Бар Мюнхен. Мога да кажем, че двата отбора доста често правят и картони над 4,5, но нашата прогноза е за гол-гол в този мач на 1,80. Втория мач, който ще ви представим от петъчната програма, е от Норвегия между съставите на Розенборг и Бодø/Glimt. Виждате Розенборг незавидната 15-та позиция, 8 точки, Бодø/Glimt на трето место, 22 точки, борят се за първата позиция с Викинг. Може да отбележим, че Розенборг е с 7 отбелязани гола, най-импотентното нападение, най-слабата атака, 16 допуснати, кажи речи, най-слабата защита. От своя страна Бодø/Glimt, втората най-силно нападение след лидера Викинг, 9 допуснати гола, най-добрата защита. Може да кажем също, че от тези 9 гола, 5 гола са отбелязани от Викинг, така че сами мога да си представите за каква защита става на въпрос. Бодø влиза в много добра форма. Последните мачове записаха някои поредни победи с по 3, по 4 гола. И ние си мислиме, че всичко друго тук, освен победа на Бодø/Glimt, ще бъде някаква страхотна изненада към този момент. Насочваме се към двойка на 1,60.